Скъпи гости, уважаеми учители, съученици, госпожи и господа, на 3 март преди 139 години, след 500 годишно забвение, българската държава отново се появява на политическата сцена. От прашните страници на историята излиза един народ, преживял ужасите на робството, народ с богата и древна култура, намерил място в Европа. Лятото на 1876 година. Затихнала е бурята на априлското въстание. Пожарът е кратък, но буен и опустошителен. Грозните пепелища свидетелстват за яростта на турската разправа. Източният въпрос прераства в източна криза. Цялата световна общественост застава в защита на българите. Великите сили трескаво търсят решение на проблема. На цяла Европа гневно тънти гласът на Виктор Юго. Изклас един народ. Къде? В Европа. Кой видя? Целият свят. 3 март е дата, изпълнена с скръб и слава, смърт и живот. На тази дата ние, българите, отбелязваме нашия национален празник. Свеждаме чела пред националните символи и заставаме изправени с уважение и признателност към хилядите руски войни и български опълченци, направили мечтата реалност.